Конкурсът Мис Марица е едно от най-хубавите събития, които имаме възможност да снимаме. Вече 4-5 години предаването Фитнес Мания е основен медиен партньор и помощник на агенция Маринела относно организирането на това национално шоу. Конкурсът има повече от 10 годишна история и тази година имахме възможността, красивото време и късмет, да започнем подготовката тук на снега. Трудни тренировки, позиране, фотосесии, видеовизитки, всичко това не успява да побръчи тяхната енергия и усмивка, защото само след няколко дни те ще бъдат на сцената. И... Агенция Маринела. Медийни партньори. Телевизия Емса. Телевизия Черно море. Виктория Брук. Хотел Пампорово. Опитай, вместо да мечтаеш. От Виктория Груп. Genesis Nutrition. Хранителни добавки от САЩ. Multipower. Хранителни добавки за спорт и здраве.
Велосипеди Лидер. Избягай от стреса. Оптима. Почистваща агенция. За да ви е чисто. Протех АД. Професионални решения за сигурност и комфорт. Хаотек термопомпи Германия от КМБ Климат.